към дървото или към някой го застрелял или нещо. Важно ли да пусна главата? Не, високо ми е много на главата да прави превръзка. Ако се налага да се прави превръзка на гърди. Ударите тук, какво се прави? Не може да снема. Значи, пак казваме, почистваме раната, ако има парченце от плоча или нещо друго, или желязо пред него, никога не се вади. Не се вади. Какъвто и да е предмет, когато има пробождане, с останала част от нещо, било от дърво, от дъска, от пирон, не се вади, а се прави превръзка около него. Значи, слагаме превръзката така, после заобикаляме с други марли около това кръчката, която е, или с пирона, който се забил, около него, допълнително правиме едно кръгче и така, без да притискаме пиронни дъчица на водената част, без да притискаме около нея, правиме превръзка. Като, когато е на гърдите, значи, има много различни начини за превръзване. Има начин за превръзване от единия край към другия. Нали по този начин? Така, казахме, с по-широки листови се прави, когато на гърдите, на бедрата, на рамото се прави с широки листови. Превръзваме по този начин, нали? И когато се съмняваме, че превръзката може да се размести, може, ето по този начин, така, ако проблемите са на по-голяма част от гърдите или са на 2-3 места, може да направим и допълнително значи, зависи от това. Каквото се превръзва, може да се превръзва, така. Леле, Пинчо ще има да не се така. Ако се касае за травма на главата. Колко време снимаш? Така, за да прави може. Ти да появиш. Ако не Давайте! Искаме да снимаме. Ако трябва почистваме раната, това слагаме. Виждане е много малък. Софин. Ако трябва